Този опит ще ви покаже как при увеличаване на температурата металите се нагряват. За опита ще ни е нужен спиртник, метална тръба и скала. Запалваме спиртникът. Спиртникът се разгоря и сега ще го поставим под метала. Постепенно ще наблюдаваме как скалата се покачва, защото металът се разширява. Вече металът достатъчно се е нагрял и разширил и скалата се покачва.